Не прав. Не прав, мамо. Айде, не прав. Nancy, покажи ръком. Малко, вижте, мамо, значи пада. Дай ми това. Айде, Софи! Софи, тръгваме, мамо. Я. Софи, я. Ела, кажи сега на Дани и да тръгваме. Софи, обърни се. Айде, чао на Дани. Чао! Айде. Айде, виждам се. Хайде, мамо. Такива. Хайде, пускай се тръгваме. Аз